Здравейте хора! Сега ще играем на блок парти Nasty Майнкрафт и ще бъде яко така малък клип. Малко разнообразие. С Unforgiven 54 и Woman Green беше там. И тук с нас тук с нас е една наша приятелка. Lucky Green. Точно също. Не! Абе се тая кое ще е? Lucky Green ти оцеляли? Да. И аз. Lucky Green се казва. Това се гледа. Как умираш така, бе? Това бах тъпто. Не е тъпо, много е яко да ви. Що умряха? Защото си има време. Там. Къде са лепите? Къде си бил Lucky Green? Аз умрях. Да, обаче си доста тих. Аз? Да, не знам защо. Я няма викам. Все пак клип. Гледаш ли ма? Гледате ли ма? Аз те гледам, да. Къде си? На вино дупе, бе. Ей, да, пак съм зона. FNAF Night Guard. Алекс. FNAF Night Guard. И не това. Това. Това блок парти. Да, това е блок парти. В момента тук има най-много хора. Трима човека отпаднаха. Ох, как се знаех. О, това ми дава перли. Кое? Умря. Пак си перли. Аз съм за момиче. О, това момиче хеляло едно. Дето е с червеното зъбе. Има едно момиче тук хеляло едно. Как се казва? Ето. Тя умря, май. Да, тя умря. Само това остана. Дед беше хак. Значи вчера като играх, двама с хак и те останаха само и ти казвам, играта продължи супер много време. И после почнахме друга и те пак бяха. Ма кой е победил двамата? Най-големия пак бяха. Не знам. Аз нямам блокче. Имам. И се летка. На това където са всички. Не! За какво се разхождаш като луд? Имаш време, стой само на това блокче. Това тук не е каквото си искаш. Само аз и полето останах. Добре те. Я. Боже мой, не. Умре. Lucky Green, я. Пак ли сме, бе? Да, само двамата сме. Васко падна, защото се разхожда като луд. Знаеш я блокчето, първо ти иде на него, обаче след това в края на времето. Добре, никой не падна. Всички са добри. В този нещо е. Да, Оле, човек. Оле, виж ма. Не. Рибяно! Бац, то падна към глупак. От най-големия глупак. I shall tell that I love you, sir.
става малко по-гадно. Опа! Паднах, да. Yes. А ти? Ми пак. Всички сме паднали. Почти. Добре. В чат. Май прогеймч. Не е вярно, само ние двамата сме паднали. Малко това е прогеймч. Това някой ще го вземе ли? Кое? И то ще падне. Как се пада? Тай бягаме. Или после на Skywars? Не, на мен после ми се играе на цещ, малко цещ. Което тогава ще снимам, сега няма да снимам, ще снимам когато ще играем цещ. Искам да попукам малко вас по сножа, защото вече съм станал хипер по-добър. Виж ги двамата хакери останаха само по една. Чакай, нещо. Блок. Аз направих Виждания дето. клип с нощи в YouTube. Направих нов клип. Ако искаш го гледай. Ей, там е дето. С Фадет. Да, хак ли? Коя? Какво да правя? Ще следваш мен. Ето му. Не, така няма да играем. Смисъл, това е честно. Виж, ето му. Да. Ето колко където са най-многото хора. Сега си стои само тук. Ето. Нещо стана ли ти? Не. Оле, ти клония, как херня. Да, той е хак. Той просто си е цъкнал фото и си стои. Той ясно така. Къде сме, бе? Къде сме? Къде сме, бе? Пак. Колко много умрях. Значи останаха само 3 май. Да, и единия е флайнал. 2, 3, 4, 5, не, 6 са. Бърн, Кой иска само Skywars? Аз. Аз много искам. И аз. Като казаното деле. Аре, бе, хъп. Айде Skywars, аз тим. То също. Мога да Кой иска Skyblock? Кой иска такова? Sky PvP или Skywars? Ме ме пуска, бе. Аз искам Ме не ме Skywars. пуска в Мен ме лоби. пусна Skywars. И на мен. Ме не ме пуска в лобито. Трябва да напишеш хуб. Ицо, айде заедно. Да скача. Моля, колко я Чакай, Васко трябва да дойде. Дойдох. Всякъде. Вълната. Така много мразя, когато се въпни. Коя вълна, бе? Няма никаква вълна. Не, вълната е таковата на крафта. Да. Skywars, бе. Айде на това, където има 5 човека. Ама ние ще скачаме направо. Да, ние ще скачаме. Ето има 5 човека. Идвай да скачаме. Защото много бързо са пълнат. Давай напред да скачаме. Така. Виждаш ли полето? Аре, скачаме на 3. Той Васко скочи и аз скачам. И аз скочих. И се бъваме. Ето то. Значи сме заедно. Хи-хи. Уснаме. Как ще кажа? Само да ми седи. Къде има? Аз съм до Васко. Ма бъгна пак в лобито. What the fuck? Аз съм до Васко пък. Да. Чакай, идвам. След колко секунди почват? Една. И вече отиде то. Почнахте ли? Ти как мислиш? Казах една. Една секунда е цял час. Сега съм на друг му. 45, какво? И това, хора, беше всичко от мен. Надявам се, че клипа много ви е харесал. Не, защо? Пишете в коментарите за коя игра искам да снимам. И чао!